Хей, здравейте, приятели! Случвало ли ви се да хванете нещо, да го гледате, да започнете да работите с него и да си кажете: брей, това е супер добре измислено, как може толкова добре да е направено? Аз лично много се кефа на неща, които на първо четене не можеш да оцениш, но когато започнеш да работиш с тях, си казваш, че това нещо някой човек го е мислил, предвидил, е как да ти бъде удобно да работиш с него. И точно в това видео искам да ви покажа какво представлява професионалния комплект от нивелири с защитна чанта на OX. Виждате как идва, пакетирано е супер добре в сакче, което защитава вашите нивелири. Имаме дръжка на сака, ето тук, за да си го носим. Двойна дръжка, усилена с пластмаса, която ни гарантира, че нашите нивелири винаги ще бъдат защитени, когато ги пренасеме от един на друг обект. Допълнително имаме презрамка за рамото, която е с мекичко, да не ни убива, да можем да си го сложим на рамо. Ето така, тури го на рамо, както се казва, и да си носим нивелирите от обекта до обекта. Какво включва комплекта, приятели? Комплекта включва 3 професионални нивелира за майсторите, които искат безкомпромисно качество. Сега имаме ципове от горната страна. Разделен е сака, чантата, на 3 отделения. Ето тук може да видите е снатката. Тук е нивелир 60 см, тук е нивелир 120, а в другия джоб е нивелир 180 см. Имате за абсолютно всеки ремонт, където ви е необходимо. А допълнително хората са предвидили и са направили отсек, ето тук отстрани, това ошенце, което виждате, тук тези две ластичета, които виждате, и ухото от другата страна на чантата, където можете или да сложите още един голям нивелир, или пък да сложите някой друг по-малък четвърти, за да може, когато пренасяте вашите нивелири от един на друг обект, вие да сте сигурни, че те всичките ще бъдат на едно място и ще бъдат защитени. Отваряме сега, ето тук отгоре се отваря ципа и се вади, тук в случая е 1,80 нивелира. А не, прощавайте, това е 1,20. 1,20 е това. Солиден алуминиев профил, който е фрезован от двете страни. Това ви гарантира, че ще имате перфектно равна и супер добра равнина. От двете страни, всеки нивелир има гумено капаче. Всъщност тук този не може да се види, защото е опакован. Сега ще взема един, който мога да опаковах в единия край фолиото. Друга 1,20. Доста солидна изработка, доста тежи. Ето сега, това е тапичката отгоре, която виждате на самия нивелир. Тя го защитава от изпускане, от удар. Можете да го поставяте. Има две прозрачни, ето тези, дали ги виждате, беличките, които са тука. Това е абсорбиращ гел. Който абсорбиращ гел ви позволява при изпускане, при удар, да поеме удара и нивелира да не се повреди. Имаме 3 либели. 2 в двата края и една по средата. Тази, която е по средата, приятели, обърнете внимание какъв е профила, алуминиевият профил на самия нивелир. Той е непрекъснат. Ето тук отгоре виждате, няма прекъсване, няма дупка. Това ви спомага за здравината на самия нивелир, да не може да се усуче, да не може да се огъне по време на работа при евентуално изпускане, но и да можете да чертаете с него прави линии, без да ги прекъсвате. Допълнително имате ето тук патентованата от OX система за наблюдение,
огледало, което наподобява перископ в подводниците. Ето, виждате тук. Да можете, примерно, всъщност не знам, можете ли да видите, я така вече може сигурно да се види по-добре. Когато имате да работите в някакво много тясно място, ето сега се надявам, че се вижда много добре, и като сложите вашия нивелир, примерно правите тръби, слагате вашия нивелир в някаква ниша, вие не можете да погледнете отстрани, обаче можете да погледнете ето тук в перископчето и да видите какво е нивото на вашата тръба. Да хванете тръбата, да я позиционирате в правилната позиция или в зависимост от случая, който ви е необходим. Допълнително имате две дръжки, на 1,20 м и на 1,80 м има две дръжки ето тук и ето тук, които са много удобни, да захващате много здраво вашият нивелир, така че да не го изпускате. И друго какво имаме? Друго, което имаме, най-готиното нещо според мен, едно от най-готините неща, това е ето тези черни точки, които виждате тук. Тези черни точки, приятели, са гумички, които, когато сложите нивелира на стената, ви позволяват той да залепне, а да не се пързаля и да не се хлъзга, което, нека си признаем, е много голям плюс, когато трябва да премерим нещо, някакво ниво да пуснем, с едната ръка да държиме нивелира, с другата ръка да чертаем. Когато това го правим с една ръка и нивелира страда от липсата на тези гумички, които задържат нивелира, той почва да се мести и ние не можем да вземем нивото толкова лесно. Друго, какво трябва да знаете? Либелите на този нивелир, ученцата, ето тези неща, са с доживотна гаранция от Окс. Имате доживотна гаранция за тях. Друго, точността е 0,5 мм на метър. Допълнително, когато искате да премерите плътно в някой ъгъл, да можете да сложите нивелира, тъй като тапата не ви позволява да стигнете до ъгъла, трябва да знаете, че тя се маха. Ето тези черничките се вадят. Ето така. Избутват се. Вадят се. Само е трудно да го направя. Виждате, могат да се махнат. Тапата се маха и можете да сложите нивелира плътно до стената. Да премерите плътно. След това си слагате крайната тапа, слагате си тези двете, които ви задържат тапата и ви позволяват нивелира да не се хлъзга, и вече си имате отново защитен нивелир. Либелите са UV устойчиви, можете да работите на слънце колкото искате, няма абсолютно нищо да им стане. И продължаваме с другите. От другата страна на чантата, значи аз първоначално съм извадил 1,80 м, от другата страна ни е 60 м. Ето я тук и нея. 60 см нивелир. Разликата при него е, че има само една дръжка. Ето тук, удобна дръжка, в която хващате нивелира и можете да го държите много здраво. Супер професионални нивелири, приятели. Ако искате да си вземете нещо качествено, да си вземете наведнъж всички нивелири, това е комплекта, който можете да поръчате още сега от линка в описанието, и да вземете абсолютно всичко. Цената е пакетна, взимайки си трите нивелира, 60, 1,20 и 1,80 м. Чантата ви идва безплатна, когато си вземете този комплект. Затова поръчате го още сега от линка в описанието. Споделете това видео с някой ваш приятел, колега или роднина, който е маняк на точността и на качествените инструменти. Нека да види какво представлява този супер сет за майстори професионалисти с чантата и
трите нивелира. Следите ни във Facebook, в Instagram, в YouTube и в TikTok, където продължаваме да ви показваме полезни видеа, видеоревюта на много интересни инструменти, да отговаряме на всички ваши въпроси и да ви учим на тънкости, на бързи трикове и да правим всякакви експерименти. Поръчайте вашия комплект нивелири още сега от линка в описанието и очаквайте скоро следващото ни видео. До нови срещи! Чао!